Капата си взема. Стави една. Колегите избегаят там да се скрият. Василе, сега направи клип с номера. Само не го пише док е друиде, но ти... Очи ги Трябва пумпарица да. Очи фалят, ле. Ако изпусти. Абе, една колко само се рекламира, само една колко ти... Може да изскочат и на това. Викам, чекай, дай ти